Тази песен е специално за Елена, Мехмет, Азиме, Камбер и Али Ръза. Карамауди Ерес яде, майка ми дойде. Баща ми беше щастлив за денос. С братята и сестрите ми се качихме. В Ауди пътуваме, Ауди Ерес еба, вдига черен дим, ще хвърля прах, но очите ми се вцепениха и не можах да направя нищо, заплаках. Синът ми дойде при мен и ми даде сила, не можах да го забравя, много се промених. Защо дойде при езерото? Очите ми се напълниха със сълзи. Видях майка си плаче и дойде при мен. Татко, татко, много се влюбих. Ти си някъде далеч, но и това ще се промени. Вече няма проблем, ще свикнем и с това. Аз пак ще дойда, пак ще дойдем и отново ще дойдем. Тази песен е направена специално за хората. Виждам всичко това, виждам себе си. Гледам се в огледалото, очите ми се насълзяват. Виждам колко много сме се променили. Животът се променя.